Това блокаж има ли, бе? Не е включен. Задната една лява гума не ти върти. Задна лява гума не ти върти, бе, брат. Иначе ще излезеш без проблеми, бе. Не върти, не. Не върти, тази задна лява не ти върти. Няма блокаж, бе, брат. Виж, че не му върти задна лява. Каза, че го е включил, ма вика явно не работи. Не знам и аз, не е ми идея, майда. Не върти задната лява гума. Конете къде се да ти гледат ли? Каже ми мига, ма не е включен. Мига ти? Проебал се. Не иска да се включи. Вакуума чува ли се вътре, бе? Той е толкова бойо. Чува ли ти се вакуума, бе? Вакуума чува ли се на блокажа, като тръгнеш да го включваш? Бжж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 жžžž поправили? Не. Това беше да го кажа. Ще ви кажа правилният майстор къде е. Да, браво, ма ще кажа къде е правилният майстор, близко ти е тук. Кой? В Негован един. Он, брат. Обаче му хареса си дага. Те ги случва скоростите директно газ, дава и ги директно поде задната скорост. То автомат няма да издържи дълго. Скорост не се включва така на скорост. Не, едно. Не. Бате, ще кажа къде ти е правилният майстор, един радиатор стои, че автомата няма да издържи въобще. Моя свърши по същия начин. На удар трябваше! Не, чакай! Не! Назад дай! Чакай! Освободете го да се върне назад малко! Дайте хубаво да го натиснем, защото се обърне така. Я дръж снимай съм. Ела снимай сам, аз ще тук. Дръж тук малко. Снимай така съм. Не е памет това достатъчно. Имам много 100 гигабайта.
Qual è il problema, Naigo?